каза, че... Дай кога съм. Да се хвана за някъде. Ама, чакай малко. Дивече, ще дам моята камера. Аре, сега се намокна тръгвай. Чакай малко. Значи, никога през живота си на рибари не съм се мокрил, ама никога, дори когато съм първа 1920 година, при корабокрушението, където изгубихме една джапанка, бях по-сух. Искам да се запечата. Аре, изхъби бензина. Само натискаш тука. Къде е тука? Добре. Да не забравяш да изтървеш. Готови ли сте, бе? Айде, умря. Държите ли са? Гледай сега, тръгни бързо. По-нежно, по-нежно. Всички морски пехотинци готови ли са? Катави се.